покажа един клип. Той ще направи един клип. Него ще покажа ракети. Фойерверки и ракети. Тут почвам с един мой фара, Йоан. И ще направя една заря за бързо. Не, сега тук съм направил такова средство. Кобе! Чакай малко. Да. Направил съм вече салон. Тук е тези и се стрелват. Ето ракетите. Аз накрая това ще направя. Ще покажа как се правят тези ракети. И името на сървъра ще се изпише отдолу. Ще го напиша. Ако някой иска да подробности, ще ми каже. Ето тук съм го направил. Така, Ивана, ще започваме ли с зарята? Просто мога да кажа най-великото нещо, което аз съм виждал в Майнкрафт. Иван, да имаш една браза. Там долу ми е хомето. Таман държа една пред 10 енчантната диамантите. Спогазих. Сега ще чупя дърво за бързо, да се вижда мега идеално. Опа! Ти ги заведем ли на ПВП-то? Ко? Ти ги заведем ли на ПВП-то? Не, няма правя клип за сървъра, само ти. Аз нали после ще им дам сървъра ти да влязат. Съжалявам, но тук малко трябва да щупя. Но сега каних в гости и правихме какво панче. Съжалявам, ако има малко шум от бебда. Това е един кръстник, но той е много малък и се играе с моя брат. Но аз съм не за тебе, бе. Това. Там ще се стрелят зарята. Иване, тук ли си? Да. Не те виждам. Ето ма, бе. Идвай. Идвай тук, бе. Не е тук. Тук се вижда по-яко. Добре, ето. Ето знамето на България, ама трябва да отида от друга страна, защото ти съм го направил от друга страна. Той не е български сървъра, но има пак българини. И започвам. Я, пленю! Yeah! Това е най-якото зверянство. Чамах да дам музика. Не, той става тук. Яко! Добре, стига толкова. Опа! Бързо спри го! Че не ми се правят ракети. Да, добавям. Сега не да добавяш никой в скайпа. Сега да ви обясня как се правят. Основното е барут. Трябва да ви барут, някакъв цвят. Ако искате да е по-ярка, трябва ви 8 цвята. Аз имам 1, 2, 3, 4, 5, 6. Йоане, махни то Симеон от разговора. Симеон не е в разговора, майка. Искам да говоря с вас, няма да ви дразня. Я съм махай, бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре, още. Чакай малко. Аз си го добавя, аз съм тебе, съм те махнал от разговора. Кой да добавя друго? Пурпурното е малко. Листи ще ви трябват. Опа! Кои листи? Ай се отговорила, аз съм те прибил. Алекс, Още снимам. стана най-гадното нещо, което съм виждал. Кое? Знаеш какво е? Ко? Загубих си героя. Ко? Спайдърмен. Ко? Бух. Енчантнатия е тая.
Енчантнати, това е енчантнати. Да знаете, че в този сервер всичко е фри. Абсолютно, има и натурален джант. Ама енчантнати, да, натурално. Всичко беше натурално. И за кой си го изгуби? Гледал с Мичелангел. И сега не знам тоя. Трябва да се спред траката. Те съм си запитал. Добре, и почи. Добре, сега. После ще говорим след клипа. Опа, така малко сложих. Ти. Първо мишката ми не е много хубава. И тук слага ти цветовете, които сте избрали. Може да сложите нали 8. Обаче задължително е тук. Вижте, барута трябва да е точно на ето място, пък цветовете може да си разпръснете на където си искате. И се получава една топка. Взема тия. Опа. Фак. Пресака се. Имам тези две топки. Опа, маля колко съм тъп. Викам две топки. Сега го разпределите. Нали не може да не е наравно, ама за предпочитане така 3 ги слагате в триъгълник. Тук слагате топката. Опа, майка. Какви глупости говоря? Не са глупости, ама тук слагате хартията и ето ви фойерверката. Не се получи две. Добре. Чест. Добре. Ето е фойерверката. Ето така може да се разбира. Сега, ако искате спрете клипа на пауза, ето ракета фойерверка, да си прочетете. И сега да я пуснем. Добре, това беше всичко от мене. Надявам се да пусна нови клипове. Ай, ще ви го кажа. Бай, YouTube!